Бащата е първият образ на закрилник, с който едно дете се среща. Първият стандарт, по който то измерва какво значи да си мъж. Когато Бог избра титла, с която да отрази своята сила и своето сърце, Той избра точно тази. Той е първият глас, който синът му някога ще чуе. Първият подслон, под който дъщеря му ще се почувства в безопасност. Ръката, към която ще протягат цял живот, без дори да го осъзнават. Сам Бог повери на мъжете част от своето собствено име. Не някаква случайна дума, а баща. Това, с което децата го наричат Отче наш, който си на небесата. Библията призовава бащата да учи децата си на праведност, да върви пред тях с сила и милост, да наказва без жестокост и да обича без слабост, да казва истината, дори когато е по-лесно да мълчи, да ги води не просто към успех, а към вечността. Няма по-голямо призвание, по-тежко бреме и по-славен венец. Защото бащата стои между света и дома си. Води битки, които семейството му никога няма да види. Моли се с молитви, които никога няма да чуят. Кърви от рани, които никога няма да разберат. И въпреки това, всяка сутрин става отново, за да гради, да обича и да води. Мъжът може да има империи, изсечени в камък, богатства, спечелени с труд и наследства, оставени с усилие. Но истинският тест за мъжеството започва в момента, в който детето поеме първия си дъх и небето го бележи като пазител, не само на плътта, а на съдбата му. Да отгледаш дете, което се бои от Бога в този свят, това не е просто родителство. Това е мисия. Светът не възнаграждава праведността. Той я задушава. Почвата е отровена. Въздухът е шум. И в момента, в който детето започне да мисли, битката започва. Тъмнината няма да чака да я търсят. Тя ще почука сама. Ще прелистват лъжи, които звучат по-добре от истината. Ще бъдат научени да поставят под съмнение Бога, още преди да са се научили да се молят. Всеки екран, всеки глас, всяка нова информация ловува сърцето и вниманието на твоето дете. И в тази война е жизнено важно бащата да е там, да го закрепи в истината, да го учи на разпознаване, мъдрост и добра преценка. Ролята му е много повече от това да е просто осигурител. Той е един от малкото гласове, които могат да поведат детето към Бога. Той учи сина си, че силата без чест е слабост. И казва на дъщеря си, че стойността й е определена на кръста, а не в огледалото. Всеки може да остави пари, но само мъж, който ходи с Бога, може да остави на децата си вечността. За да го направи, той трябва да копае по-дълбоко от травмите си, да коленичи по-ниско от гордостта си и да се издигне по-високо от това, което светът нарича мъж. Това е бащата, от когото дяволът се страхува. Защото дяволът дебне децата, а слабите бащи са лесна плячка. Когато един баща се провали, детето му наследява бойно поле, на което ще трябва да отучва всяка лъжа и заблуда, предадена като истина, само и само за да намери отново пътя към Бога. Да отгледаш дете, което търси писанието преди екрана, което познава убеждението, а не само удобството, и ум, който поема мъдростта като суха земя дъжда. Това е победа, която империи не могат да купят. И дяволи не могат да имитират. Защото когато това дете застане в свят, който нарича емоцията истина, в който бунтът е похвален, убеждението е подигравано и аз стои преди Бога, то няма да се обърка и няма лесно да бъде изкушено. Ще види всичко такова, каквото е. Ще погледне назад, с благодарност в сърцето. Благодарно, че е било родено и възпитано в истина, а не в лъскателства и илюзии. И ще знае, че някой е платил цена, за да го отгледа така. Ще знае кого да благодари, Бога, който го е призовал, и родителите, които са отговорили. За да може един ден и то да стане велик родител, изпълнявайки своето призвание. Това е Божията визия за бащите. В края на пътя царят,
на когото е служил, и синовете и дъщерите, които е възпитал, да ходят в неговата светлина. Животът на бащата никога не е бил предназначен да прославя самия него. Винаги е бил, за да отразява онзи, който му е вдъхнал живот. Цялата слава на Бога, истинския Отец на всички.